част 2 на драмата ми с коледното лимитирано червило на Dior, което блести, когато си притиснеш устните. След като разбрах, че въпреки че бях поръчала уж, не могат да ми изпълнят поръчката, аз започнах да мисля какво мога да направя, за да се здобия някак с това червило. И качих на стори в Instagram да се оплача и за щастие много момичета ми писаха. Едно конкретно дори ми предложи да отиде до един мол, в който има Douglas, който е наблизо, да види дали има някакви останали цветове от червилото. Аз естествено веднага се съгласих и тя ми прати тази снимка, че има червения цвят и този, който си бях поръчала първоначално, но не можеха да ми изпълнят поръчката. И казах да ми вземе кафявото. Съвсем скоро ще е при мен и ще мога да направя видео за него. И много благодаря, Мирослава, ако гледаш това, наистина ме спаси. Все пак най-много исках цветовете 109,99. Дори още преди тя да ми пише, сетих, че мога да пробвам през една страница